Петка. Здравейте! Нямам презентация, понеже доста внезапно реших изобщо да ви говоря за това. Не знаех, че днес има Lightning Talk-ове. Исках да ви споделя за една така мултидисциплинарна тема – технологиите в музиката. Най-общо казано, това съчетава хардуера, софтуера, физичните разбирания за звуците, психологическите разбирания за нашия начин, по който интерпретираме музиката, изобщо много-много възможни сфери за изследване. Аз се запарих по това сравнително наскоро с едно събитие на Transfiguration Festival. Имаше работилница как да си направим различни сензори, които да свързваме към програми, които правят музика. И след това бях в Словения на Music Tech Fest, който се провежда от около 2 години на няколко места в Европа се случва. Там доста хора споделят за техните изследвания в области, свързани с технологиите и музиката. Имаше работилница за отново хардуер, как да съчетаваме софтуера, хардуера и да правим различни неща около нашите интереси, свързани с музика, с звук. И най-общо казано това е, имаме една Facebook група, наречена Music Tech BG, в която бих се радвала, който има желание да се включи. Скоро в InitLab ще направим среща. Искаме да съберем просто общност от хора, които се интересуват от тези теми. В някои от университетите се случва в Нов Български, в Националната художествена академия също така. Както знаете, хардуер и софтуер се случва доста в Софийския университет, в Техническия, не в София, в Техническите университети също и с България. Но така, това понеже е интердисциплинарно нещо, не се развива в един единствен университет и просто искаме да съберем хората от различните места, които се интересуват от това. Благодаря.